Той вдъхна този дух, Той вдъхна тази сила, чрез която създаде всичко видимо и невидимо. Така че искам да ме благословя с това нещо. Да вземете власт и да започвате да рисувате вашия живот, вашето бъдеще, бъдещето на децата ви. Как? Чрез думи, изговорени из устата ви. Да бъде светлина в живота на дъщеря ми, да бъде светлина в живота на сина ми, в мощното име на Исус, точно сега изговарям да дойде живот, изопирен, благословен в мощното име на Исус. Имате власт и сила в езикът ви, само когато се научите да издигате гласът си пред Господа, да се свържете с тази сила, която излята за вас, за всеки един от нас. Казва и извикай към мене и аз ще те чуя. Когато човек извика към него, той прекланя ухото си. Така казва Словото. Той прекланя ухото, той бърза. Казва за това видение, че той бърза да го изпълни. Това видение, което е написано в сърцата ни, той бърза да го изпълни. Казва и да се бави, чакай го, защото непременно ще дойде. Така че насърчавам ви, хора, когато дойдете, когато аз обичам това, че просто Бог ни съединява в такова единство, че този човек, когато говори за това поклонничество, за това, аз се намирам там. Всяка една песен, всеки един поклон, аз се намирам там, където тече кръвта от нозете му. Аз обичам да съм там долу, там до краката му. Да се покланям, както каза, с дух и истина. Научете се, когато дойдете, да се предавате. Научете се не да кажа, давайте сега, извикайте, алелуя. Не, просто да знаете, че Той е живия. Че Той е възкръсналия. Днес празнуваме рождения ден. Не знаем часа, деня. Честито Рождество Христово! Нека кажем всички. Честито Рождество Христово! Ние празнуваме, но не знаем денят и часа. Но Бог ни е благословил не само днес, този ден, всеки ден. Всеки ден. Казва, радвайте се. Всеки ден да се радвате в Господа е вашата сила. Ето го какво е. Да дойдете с тази жажда, да дойдете с това разбиране, да дойдете с всичко, което е вътре във вас. И да кажете, Господи, ето ме, промени животът ми, промени семейството ми, промени жена ми, промени съпругът ми, промени децата ми, промени всичко около мене. Защото Той има способността, ние не можем, но Той може. Амин. Няма да отнемам много време. Имам, да говоря. Давай, братко, ти си се подготвя. Слава на Господа. Халелуя. Толкова съм благодарен на Бог, че днес съм точно тук, на това място. Когато ги виждам тези деца, и просто сърцето ми плачеше. Какво богатство е! Какво наследство е! Да виждате децата си пред вас, как търсят Господа. Може не се чувства удобно. Може не му е толкова приятно, че тук. Защо ли? Защото Бог ги привлича с Неговата любов. Искам да ви кажа, бъдете пример за тези деца. Казвам, внимавайте да не съблазните някой от тия малките. Трябва да бъдем внимателни дори към най-малкото. Трябва да бъдем изпълнени за тази любов, хора. Това последно време, това усилено време, предайте се на Господа, предайте се на тази любов. Като че ли Бог ни умолява да се обичаме, казва, обичате се един друг, бързате да отдавате почит един на друг. Къде сте го видяли последно време?
раздайте сърцата си, просто отворете сърцата си, Бог да ви води, да ви напътства, да ви говори. Във всяка една истина Бог не е лъжец, хора. Бог идва, ако е казано, когато съм повярвал преди 2000 години, така ли е Бог? Бог идва. Вау! Казва колко повече сега. Колко е по-близо сега, отколко казва, когато повярвахте. Така че, хора, отворете сърцата си. Имайте това видение в себе си. Имайте това дръзновение в себе си. Имайте тази сила в езика. Ти казва, виж, зависи какво изговаря. Казва, най-малка част от тялото е, но се запалва от пъкъла. Значи има сила да се запалва от пъкъла, а пък не вярваме, че има сила да се запалва от Господа. И това, което изговаряме, да дойде в реалност. Ако Господ изговаряше на смокината и съхни от корен, и тя на часа казва словото, че тя изсъхна. Да изговаряш думи на живот, да изговаряш думи на благословение, да изговаряш думи на възкресенската сила в живота ти. Да благославяш думите, да кажеш, Господи, благослови сестра ми в мощното име на Исус. Колко от вас се молите вкъщи с църквата? Колко от вас постоянствувате в молитва за брат ти или за сестра ти? Като знаеме, че имаме сила в езикът ни. Нали това ни учи Бог? Молете се един за друг, за да оздравеете или оцелеете. Или ние знаем, че сме повярвали, покаяли сме си, идваме си на църква, отиваме си вкъщи. Идваме си на църква, отиваме си вкъщи. И какво? А нашите близки? Нямаме ли грижата за тях? Нямаме ли грижата за тях? Да ги изискаме от Господа. Господи, извиквам ги в небесни места. Аз вярвам, че ще дойде покаяние в тях. И аз знам, че Ти ще ги доведеш на място да те познават Тебе, не мене. Кога за последен път сте постили? Да кажете, аз ще поста за това и това. Докато не го видя реалност, аз няма да спра. Хора, не съм тук да ви обезсърчавам. Напротив, аз съм тук да ви насърча да започнете един нов живот. Да се новородите, да се роди нещо ново днес във вас, в името на Исус. Амин! Аз не съм тук да ви съдя. Аз съм тук да ви кажа, стани ти, който спиш, и възкръсни от мъртвите, да те осяе Христос. Така че, вижте, за миждел фитил няма да угасне. Казва, разпалвайте духа. Опа, значи може. Ако сте замиждяли, разпалвайте го. Той е верен Бог. Знаете ли, имам едно правило в живота си. Аз съм човек, имам моменти, когато не ми се моли. Имам моменти, когато въобще не ми се чете слово. И знаете ли какво? Имам си едно единствено правило, точно когато най-много не ми се моли, заставам в молитва. Защото знам кой иска да ме спре. Няма да успее. И нека го чуя. Съжалявам, няма да успееш. Това е моя Бог. Аз имам нужда да застана на колене пред Него. Аз имам нужда да извикам към Него. Аз имам нужда да разпалвам духът си. Аз имам нужда да му се покланям. Аз имам нужда да го хваля. Знаете ли, че вкъщи не спира, дали съм в колата и дали съм вкъщи, не спира поклонението. Не спира. Слушам го, пея си, хваля Бога, моля се. Това е животът ми. Когато го правиш постоянно, казва Словото, с каквото се пълниш, започва това да излиза от сърцето ти. Това ще говори устата ти. Ако
Ако се пълниш с този свят, ще излиза светски неща от живота ти. Пълнете се с Господ. Търсете го докато е рано. Търсете го докато е близо. Амин.